Един скоба, кило и 200. Връща се във водата. Айде. Ето ги и другите скобари. Ето във водата. Всичките ли я ги пуснем? Айде. О, ето ми е на мен е рекорда с бело по главата. Килоцето има. Горе-долу. Айде бе. Жива рика някъде към 6 кила всички риби. 8 риби. Една от татко ми. 7 от мене. Ето го кепаджията. Айде и ти. Айде и последното. Ето го. Айде. Ето ни цялата банда. Ето това е от днес, приятели.